Другото, благодаря ти, че не ме изостави там, братле. Никога не е изоставен приятел. Добре. Ако няма да ядеш сандвича, ми го дай. Взимай. Този следобед ще се позабавляваме. Без мен трябва да си оправя живота. Да, както всички, но това ще е като награда за добре свършената работа. Не съм дошъл да се забавлявам. Искам да намеря баща си. И как мислиш да го направиш? Той е в затвор в Колумбия. Не знам, но трябва да го измъкна. Лошото е, че са го хванали с куфар пълен с кокаин. Ако беше минало добре, щяхме да се оправим. Баща ми няма да издържи там. И тази година ли ще тормозите перковците? Добре. Кое ни дава стимул в училище? Математиката не. Английският? Не. Да дразним перковците? Да. Идват. Как мина ваканцията, Бъхъл? Казвам се Лусия Химено. Оставете ни на мира. Спокойно, вампир. В този клас сме добронамерени. Предупреждавам ви от сега. Тази година няма да търпе шегите ви. С Лусия също няма да се закачате. Добре, човече, приготви си учебниците. Знаеш ли, че утре имаме изпит? Добре ли си? Боли ме лицето. Плаче като малко дете. Да. Вие сте животни. Можехте да го убиете. Отивам при директора. Нищо му няма, Лусия. Това е шега за добре дошъл. Така е, стига. Хави, не се прави. Вижте. Братле, това наистина боли. Имат право. Соне, спри тока, иначе някой ще пострада. Извинявай, братле. Знаете ли какво? Поканени сте на купона тази вечер. Ще платя входа и на двамата. Ще отидем ли? Нещо като маскен бале. Да, на тема супергерой. Да, аз ще се облека като супер жена. Аз като жената котка. Ти можеш да бъдеш електромен. А, Спайдърмен. Беше шега. Виж ти, малко сме закъснели, а? Тръгваш ли? Да, отивам в изправителния дом. Ето, Луиса. Дано този път ти платят. Покрай тези деца не печелим нищо. Нали за това си имаме теб? Станало ли е нещо? Да, едно от момчетата е избягало. Малко е странно. Не ми се струва странно. Просто му е омръзнало. Странно е. Баща му трябваше да го вземе оттам. Тръгвам. До скоро. Наистина ли мислиш да отидеш в Колумбия? Не знам. Но тук си нямам никого. Ако отидеш, ще мога да го виждам поне в затвора. Нека ти кажа нещо. Ще се издъниш и ще свършиш по-зле от баща си. Знам какво правя. Себас, престани. Няма да ти подаря друг сандвич. Навик от стола. И с какво мислиш да заминеш? Защото аз имам 4 евро. Да измисля нещо. Идвам с теб. Оставаш, има си достатъчно проблеми. Не. Бягство, грабеж и живот в Колумбия. Да не мислиш, че ще го пропусна. Както искаш. Слушай, според мен трябва да откраднем някой мотопед, защото с този крак... Добре. Стига си се оплаквал. Как ти се струва роклята? Няма ли да ти е студено? Мамо, навън е 30 градуса. Освен това ще сме в Блу. Андрес, чакай ме там. В един клуб. Добре, в 2 ти искам вкъщи, Паула. Кой ще идва на вечеря? Не се прави на глуха. В 2 да си вкъщи. Но, мамо, в 9 не са светнали още лампите. Моля те. Това е купон за края на ваканцията. За мен е поредният ви купон. Искам те в 2. Но не, всички ще стоят до късно. Моля те. Слушай, кога съм ти дала тази гривна?
Стои ми много добре. Сръклята, нали? Дай ми я. Не, Паула. Гривната е прекалено скъпа, за да я носиш в някакъв бар. Само за тази вечер. Не, Паула. Хайде, свали я. Добре, но да знаеш, че заради теб ще приличам на загубенячка без никакви бижута. Не ставай смешна. Здравей, мила. Здравей, как си? Здравей. Здравейте. Ще се върна в 2:30. В 2. Можехме да си изберем друг костюм. На Остин Пауърс не беше толкова зле. Остин Пауърс не е супергерой. Добре, може да не е супергерой, но ако се замислиш, той се бие срещу доктор Злобил. Срещу кого? Срещу доктор Злобил, нещо като Лекс Лутър и Супермен. Май четеш прекалено много комикси, Хави. Да си направим ли снимка? Да, това е исторически момент. Хайде, прегърни ме. 1, 2, 3. Готово. За първи път канят такива като нас. Лусия, дали сме се облекли добре? Купонът е